Здравейте от Бали. Аз съм Живко, ето я Ивето и днес решихме да си поръчаме закуска в басейна. Вижте, едно голямо сърце. Разбрахме за нея от една публикация тук на бунгалата, където сме отседнали. И едни хора, руснаци, си бяха поръчали закуска в басейна. Изглеждаше много хубаво, много романтично и ние, разбира се, тъй като много ни хареса, решихме да направим същото. Да се поглезим ще... последния ден преди да се тръгнем. Да, днес е последният ни ден, до вечера летим за България. Сега ще ви покажа бунгалата и къде ще закусим. Ето къде е поставена закуската. Това е едно голямо сърце, което плува в водата. Ето го и целият комплекс. Много е спокойно. Днес имаме късмет. Всички напуснаха вчера. Само една двойка дойдоха. Те пък се оказаха българи. Ето една гледка от басейна. Насреща е входа, откъдето влизаме при бунгалата. Целият басейн обхожда абсолютно всички бунгала. Ето ги. В друго видео може да видите и как изглежда бунгалото отвътре. Завъртам се. От тази страна има шезлонги. Има също две бунгала. Бали Лагун Бунгалос, това е името на мястото. И е добре да знаете, че се менажира от българи, т.е. ако сте в Бали, в Нуса Дуа, търсите къде да спите, това бих казал, че е едно прекрасно място, а и ще имате възможността да получите подкрепа, ако имате нужда от нещо, от хора, които са българи, живеят тук и са запознати с обстановката, кое къде се намира. На нас ни препоръчаха къде да отидем да вечеряме, да обядваме, няколко ресторанта. Изпробвахме ги всичките. Казаха ни къде да отидем на плаж, където е наистина много хубаво. Така че възползвайте се, ако пътувате за Бали и ще преспите в Нуса Дуа. Това място наистина е прекрасно. Те имат и още едно, там където и те живеят с трите си момиченца. Бали Лагун Бунгалос. Аз съм Живко, слагам финал на това видео. Отивам да се присъединя към Ивето, да пие на кафенце. От мен усмивки и до скоро. Не пропускайте да гледате всички останали видеоклипове, които споделям. Чао!